Примерно, дори този грозен и пошъл политически спектакъл да продължи, той няма да продължава вечно и в рамките, може би, на следващата седмица вече ще има някакъв краен завършек, но така или иначе наближават европейските избори. На 9 юни са те, както е добре известно, въпреки опитите да бъдат натикани във ъгъла на общественото внимание, ние от Възраждане започнахме в средата на тази седмица номинациите за определение на участниците в листата ни за европейски депутати. До края на месеца трябва да премине тази номинационна процедура, като всяка една от нашите организации в страната и в чужбина ще направи тези номинации в периода до 15 април. Ще бъде свикан Организационен съвет на Възраждане, на който ще бъде взето окончателно решение за подреждането на листата. Единственото нещо, което сме спуснали по нашите структури като указание, е да се номинират хора, които да отговарят на три основни критерия. На първо място да бъдат български родолюбци, т.е. да са хора, които да поставят българския национален интерес над всичко и да защитават интересите на българските граждани и на хората, които са ги пратили в Европейския парламент. На второ място да бъдат открити и демократични политици, хора, които да не се страхуват от прекия контакт с своите избиратели и с гражданите и да защитават най-важното право, което всеки един от нас трябва да защитава, правото ни на глас, правото ни на мнение в Европейския парламент, защото, както знаете, там това е доста силно ограничено, или ако не знаете да ви го кажа, в сравнение с българския парламент, там евродепутатите имат много ограничено право на глас, на присъствие и това за нас ще бъде изключително голямо предизвикателство, което, разбира се, ние ще преодолеем с нашите партньори в Европейския парламент. На трето място, условието, на което трябва да отговарят, разбира се, трябва да са професионалисти, експерти, хора, които да могат да защитават и експертни позиции, защото все пак в Европейския парламент има дебати, които касаят изключително сериозни проблеми на всяка една европейска държава и на Европейския съюз като цяло. Припомняме нашата позиция, която не се е променила. Европейският съюз в този си вид, в тази си форма, с тези си политики, представлява екзистенциална заплаха за съществуването на европейската цивилизация и на европейските народи. В този си вид Европейският съюз е опасен за Европа, опасен е за нас, българите, като едни от най-старите европейци и може би най-старият европейски народ и със сигурност най-старата европейска национална държава. Ето защо той трябва да бъде реформиран изцяло и категорично, защото вчера стана ясно за пореден път, че Урсула фон дер Лайен, която, припомня ви, посочи не случайно Възраждане заедно с една френска, една германска партия като основна заплаха за нейната Европа, което е правилно, между другото, да, ние сме заплаха за Европа на Урсула. Тя вчера заяви, че ще се работи активно в посоката на това да се премахне правото на вето на държавите членки на Европейския съюз, за да може вече да се вземат решения с 2/3 мнозинство, което ще рече, че Европейският съюз минава вече към втора фаза от предвидените си етапи на еволюция или от наша гледна точка на дегенерация и на деволюция, а именно превръщането му в една консенсусна общност, в която всички решения се вземат с консенсус, в една общност, в която доминират две или три държави големи. Примерно Германия, Франция, като сложим и Италия, няма да има никакъв проблем. Което означава, че Европа се разделя вече категорично на Европа на две, може би и на три скорости. България в тази ситуация, както винаги е в периферията, тя е обречена не просто на изоставяне, дори на изхвърляне от ядрото на Европа, защото, както виждаме и в момента, включително с политиките, които се опитват да ни наложат по отношение на така наречения бежански на практика мигрантски проблем, нашата държава е заплашена да се превърне в буфер на периферията на Европа и на Азия едновременно, което ще обрече просто българска държава и българска народност на изчезване в рамките на следващите няколко десетилетия. Ето защо представителите, които ние ще изпратим в Европейския парламент, са ни изключително важни. Затова се надявам и нашите членове по места в нашите организации да направят възможно най-добрия избор, защото ние ще изпратим активни хора, не както обикновено всички останали до сега са пращали, политически пенсионери. Хора, които отиват там, за да рентиерстват на гърба на техните избиратели и да прекарват времето си в обикаляне на шантаните в Брюксел. Казахте, че ще има развръзка политическата криза. Вие как предпочитате и как смятате за редно? Избори 2-1 или изборите да са отделно на различни дати? Вижте, няма значение. Дали изборите ще са 2-1 или примерно европейските, или примерно парламентарните избори ще бъдат седмица преди, седмица след или две седмици след европейските избори, това няма никакво значение. Обществото отчаяно иска нови избори в момента, защото аз вчера го казах, пак ще го заявя. Изборите са тези, които пречистват ситуацията в момента и които решават политическата криза и правителствената криза. Те могат да успокоят обществото, да дадат възможност на всяка една от политическите сили тук в парламента да излезе сред хората и да защитава своите позиции навън, в реална среда, а не тук, където в момента вече ние на практика имаме едно неактуално политическо представителство. И всички тези
как да кажа, всички тези предсказания на политическите влъхви, които обикалят судията и обясняват как всъщност нищо няма да се промени. Ние имаме един много безпогрешен политически компас, по-голямата част от нас, здравомислещите българи. Когато видим една определена кохорта от анализатори, или както ги наричат по-удачно анализачи вече, да обясняват едно и също нещо, като по команда, това означава, че истината е точно обратната на това, което казвате. Благодаря. Има информация, че Мартин Карбовски ще бъде ваша номинация, вярна ли е тази информация? Не знам откъде тази информация. И в медиите беше публикувано. И отделно...